Днес в рубриката ще ви срещна с един лекар, който е отдал живота си на стоматологията. При мен е доктор Павел Панов. Здравейте! Здравейте! Изключително удоволствие да се видим. Преди да преминем към разговор обаче, специалист в областта на естетичната стоматология, основател и настоящ президент на Българското дружество по естетична стоматология. Всъщност вече не съм. Защото... Значи трябва да коригираме информацията. Да, защото постът се заема за определено време и сега избрахме друг наш колега да води дружеството. Добре, доктор. Той е на ротационен принцип и трябва да се извъртим повече хора. Да, това е полезно, защото може би опита, който давате, е различен погледа върху нещата. Да, и всеки носи своя заряд, всеки носи своите идеи в развитието на дружеството. Добре, доктор Панов, сега ще ви задам един въпрос, който обичам да задавам на всички лекари, по простата причина, че всеки има различна история и отговаря по различен начин. Защо избрахте стоматологията за ваше призвание? Питам ви, защото наскоро интервюрах една лекарка, също стоматолог, която каза, че искала да стане стоматолог, за да се отърве от този страх от зъболекарите. При мен не беше такъв случай. Емоционално го избрах. На времето родителите ми имат близки приятели, мъжът беше зъболекар. И аз по-скоро исках да стана архитект, но осъзнах, че всъщност за да видя едно нещо, което съм сътворил, една сграда, един нещо, което, нали, съм измислял и сътворил, ще мине доста време, 2-3-4 години. И това да ме мотивира и да ми хареса, да ме вдъхнови за следващото, малко дълъг период ми се струваше. А пък всяко лято ни изкарахме с тях, те работиха на нашето Черноморие в един град. И като го чакахме да излезем на вечеря, от кабинета излизаше човек, който така много му благодаря ви, доктор, и много ви благодаря, и очите му грееха. Имаш такава благодат в тях. И аз тогава се замислих, че всъщност това би било много вдъхновяващо за мен, да получаваш такъв позитивен фидбек. Толкова бързо, за половин час нещо е свършил, с такава благодарност гледа в очите му. Да, де, мах, сега като казвате архитектура, стоматолозите, вие не сте ли един вид също архитекти? Да, тя е същото, микроархитектура. Може би това е, защото, нали, аз се занимавам с ресторатив, с възстановяване на зъби и възстановяването си е като микроархитектура. Трябва да е здраво, трябва да е красиво, трябва да е много неща. Впечатлихаме едни ваши думи, които видях в сайта ви, може би те са още на началната страница. За мен лечението на пациентите не е просто бизнес. Аз съм влюбен в работата си от 22 години. Може ли толкова дълго време да е тази любов? Никога ли не е имало момент, в който да си кажете, не стига вече, не ми се занимава с това? Има, разбира се. Като се съберат много работни дни, като се съберат много тежки случаи, на човек се уморява. Обаче, когато си починеш ден, два, три... И всичко се забравя. Да, и имаш... така имаш страстта да дойдеш пак и да продължиш. Знаеш ли, аз един-два пъти в живота си съм си позволявал по-дълги почивки, защото са били по-надалеко. И след 10-я ден или 15-я ден съм готов да дойда да направя един зъб без пари. Значи работата липсва. Да, а по отношение на това дали е бизнес, ние не сме голяма практика. Ние сме много стикована практика и в тая практика работят страхотни лекари. Всеки е звезда, обаче всеки грее със собствената си светлина. В смисъл, аз не съм ги бутал да кажа, ето това е моето протеже, нали, това е мой човек. Да. Виждате ли, той много хубаво работи. Напротив, всеки работи в работата си и развиваме се заедно, обаче блести със собствената си светлина. Това не различава, може би, от другите практики. Бизнес може да говорим, когато практиката е голяма.
Ние, за нас е ясно, че ние много-много пари не можем да изкараме от тази практика. Можем да имаме прекрасен, добър живот, хубав живот, обаче да станем свръхбогати или така, не става. Нали? Това не с зъби не става. Но аз пък съм и такъв човек, на мен не ми и трябват. Нали? Това ми е, не ми е приоритет. Удовлетворението от работата сякаш е по-важно. Ами да, има толкова много неща в живота, за които да дерзаеш, отколкото за колко пари ще има сметката.